Здравейте! Аз съм Ерика, а вие сте с Miradex. Днес ще ви разкажа защо бетоновите блокчета са идеално решение за здрави и силни огради. Ще ви покажа моделите, които предлагаме и ще разберете какви са техните предимства. Бетоновите блокчета от Miradex съчетават здравина, дълготрайност и страхотна визия. Издържат на всякакви атмосферни условия и не изискват специална поддръжка. Системата Paldin са компактни блокчета с изразена текстура и богата цветова гама. Графит, тоскана, бежов и бял, които лесно се вписват във всеки дизайн. Перфектно се съчетават с оградите от Miradex. Перфектно се комбинират с нашите метални огради, штора, ранчо и метални летви. Държат на всякакви условия и не изискват специална поддръжка. Арома Мега са за масивни и солидни конструкции. Предлагат се в 3 цвята: галена, арагон или дит. Идеални за по-високи огради, чудесно се съчетават с метални пана. Защо бетоновите блокчета са по-добри от тухла или бетон? Бърз монтаж, по-икономични са, защото пестят време, труд и пари. Не се нуждаят от мазилка или боя, вече имат декоративна текстура и цвят. Естетика. С тях се постигат прави линии, чисти ъгъли и красиви колони. Бетоновото блокче Roma Nova е модел за ценители. Имитира естествен камък и изглежда луксозно. Предлага се в сив цвят. Miradex е пространство за вашите идеи. Нашите бетонови блокчета не просто допълват оградата, те й придават завършен вид и вау ефект.